Петък вечер. Дискотеката е препълнена. Мира стои сама на бара, уморена от шума и тълпата. Мъж с черна риза застава до нея. Подава й питие с ледена усмивка. «Усмихни се», казва той тихо. «Твърде си сериозна за това място». Тя бута ръката му с досада. «Разкарай се», изсъсква тя и тръгва към изхода. Чашата се разбива в краката му. Той не тръгва след нея. Бавно се навежда и взима остро парче стъкло от пода. Ръката му кърви, но той не трепва. Мира върви бързо през тъмните улици на Студентски град. Чува стъпки зад гърба си. Ритмични, спокойни. Обръща се рязко. Няма никой. Само сенки и вятър. Тя се прибира и заключва вратата 2 пъти. Свлича се на пода и издиша тежко. Мисли се за спасена. Влиза в банята, за да измие грима и страха от лицето си. Навежда се над мивката. Когато вдига глава, вижда отражението в огледалото. Кръвта й замръзва. Завесата на душкабината зад нея е дръпната. Той е там. Стои неподвижен с черната риза и стиска кървавото стъкло. «Ти отказа да ми се усмихнеш долу», шепне той до ухото й. «Сега ще те накарам да се усмихваш завинаги». На сутринта полицията разбива вратата. Намират тялото във ваната. Устата й е срязана от ухо до ухо. В една кървава, вечна усмивка